За много години. За хиляди години. На годината ниц нови цени. Нови цени. Какво ще кажеш по въпроса? Защо така дият безсмислен живота на хората сте вдигането ненормални? Какво е това нещо хляба? Аз миналия път казах. Хляба, тока дигнаха? Да. То тока вече всичко друго се дига. Миналия път казах. Днес какво е ефтино от утре. И мога да кажа, че той е под водата всичко. Те няма оправени. Аз съм казал пак в другите там, дето съм снимал, като се оправи да дойдат да се обадят. Е така. Ще се оправи. Добре, според тебе това повишаване на цените ще продължи ли още? Ами. И докъде смяташ, че ще дигнат всичко? Доколко според тебе ще продължат да вдигнат? Най-вероятно ще сменят парите. Това е така е имало в историята. Сега кажеш, че... Да, ще сменят парите. Изведнъж ще ги изгорят. Те колко пъти са го правили даже. И така и в Европа и всички те ще занулят такова. Значи огромна инфлация се очаква. Ами да. Няма производство. Добре, не. Има много бюрокрация. Няма производство. Като няма производство. Като вдигат цените... Ами ти дет ходят на работа, трябва да стъргнат. Ко седят там при ти? Измислени такова. Не ти ли обезмислят? Обезмислят го? Да. Тогава как да го обезмислят? Ти се трудиш, взимаш една заплата. Работиш там някакви вафли, мафли, такива глупави такова. Ама през това дигане на цените Дига, да, така. магазина, то излича за по-малко пари работиш. И производството е на вафли, шоколадчета, никога не можеш да видиш на навън къде ги продадеш. Те не са и вафли, поникак едно време бяха вафли. И сега може да седиш целият щант и няма да усетиш. Да кажеш, ще развали стомаха, ще идиш на доктор, те те чакат там. И затова болестите идват оттам. От храната. Лекарствена храна. И от тия вътре ги пълнят. Набухватели и такива работи, че още 90-те години набухвателите. Той викаше хляба, поне да беше не хляб, но той не е хляб. Той не мирише на хляб. И тези деца не знаят как е миришел хляба. Той не мирише. Ти житото, ти като видиш житото, е толкова голямо. 40-50 санти. Такова жито по-рано нямаше, беше и до тук, 1 метър най-малко. Жито. Някакви... Значи супер некачествени стоки. Ами да, ама те са, те дет го правят, те са яли тогава качествено ядени. Кифлите 10 стотинки бяха. Да. Обаче мирише на кифла, хубаво, качествено. А пък те за благодарност на това поколение, давайте 272, ме. Мярна 5 стотинки на земята и даже не се направят по-добре да се нареда да ги вземат. Те вече магазините им ти ги искат. Те не искат, да. Поидеш в банката, те пък ще ти вземат. В банката вземат данък, че им даваш тия такова. Трагедия. Добре, ще продължим. Ще продължим, да. И сега да продължим, викаш, работата ще продължи с това вдигане на цените и в един момент ще работим и тези пари, като ги вземем накрая заплатата, така наречена, ще я гледаме и ще се чудим какво да правим. Ще скупиш един хляб. Ще работим само за храна, пък другите нужди, които сметки, които трябва да плащаме, ще станат все по-назаден план. И ще стане така, че ще ограничим всичко и в един момент ще работим точно за едното ядене. Некачествено. Да. Така че има... Аз ще го кажа. Да повтарям и така. Ами те говорят... Почти всичко говорят на празни. Приказки. Да. Как беше, милата иска мотика, не... Не приказки. Така. Мотика да се работи. Такава е. Значи обезсмислят труда на хората и хората вече спрат се занимават с каквото друго. Ами да, както е животни, че им да ги махнат тогава всички животни, това е. Тия тапанари, дето карват отвънка, да вземат на месо от старите военни на Америка и тук там, в Англия, стари меса. И да правят там.
Значи, за думи това лампарите, да, няма да се оправи тук работа. Ами, не може, защото как да се оправи? Трябва да се махне бюрокрацията и да се намалят министерствата. Това е. Те изобщо не трябва да има министерство. Анархистите са така, ама поне сега това могат да направят. В Холандия колко министерства има? И в България колко? Нека да видят. Те са 7-8 милиона в Холандия. И да сравнят. Чака да вземат магазина. Железарски. Ами добре. Но да обобщим, общо взето това е положението. Да. Управяне няма. Управени, аз съм казал да се обадят, така да напишат оправи се България, обадите им се, като се обадим, ще добре. Дано стане, ама едва ли ще стане. Няма. Добре. С това мислене никога няма да стане. Кажи чао на хората. Чао, от време на време, така ще говорим и за успокоение, нали? Да. Вашето да не се притесняват. И това е напред. Кой както може да му намира начин. Ами да, трябва да се борят. Иначе няма... Поне малко да се борят. Тъй повече и да искаш, пак не може. Добре. Да. Айде тогава.